Здравейте! Вие гледате Music Space TV, аз съм Станко Томов, а до мен е групата на Секомикс. Здравейте! Как сте? Благодаря, добре. Благодаря, добре сме. Вие как сте? Аз се чувствам перфектно във вашата компания и искам да ви попитам, понеже вашата музика включва много различни стилове, електроника, джаз, инди, рок, останал ли някакъв стил, върху който още не сте работили, не сте експериментирали да вкарате във вашата музика? Ами със сигурност останал, защото не вярвам да сме покрили абсолютно всичко, така че живот и здраве ще потърсим и такива неща за напред. По принцип в последните години, особено 2012, българската музика е в огромен подем. Бихте ли по някакъв начин пречупили вашата музика, така че да стане слушаема за широките маси по-лесно? Ами ние си правим музиката, която си правим и дори не се и замисляме в какъв стил я правим. И не броим припевите и куплетите, но то някак си мисля, че това се е подредило в такава форма през годините, че така или иначе разбрало се, че песните много лесно могат да предадат емоционално състояние в определен кратък период от време. И ако повториш някои от текстовете, което се превръща в припев, това следва природни закони, така че е естествено нещо да повтаряш припевите. В този смисъл ние правим хитове също. Да, определено е така, но интересното е, че групата е от дълго време, но сякаш не се съсредоточавате около издаването на официални издания. Като цяло, ние не следваме някаква определена цел и идея, а следваме състоянието, което бихме искали да предадем. И то придобива различни форми. В този смисъл, свиренето на живо е една от любимите ни форми. Но ако можем да го предадем и с физически носител, и това правим. И въобще, както дойдат нещата към нас, така ги правим. Може ли да кажем кое е основното нещо, което ви вдъхновява и кое е посланието, което се опитвате да предадете чрез вашата музика? Ами природата и общо взето това, което не се вижда с прости, даже не прост поглед, ами с очите, това, което е между нас двамата с тебе в момента или между нас двамата с нея, това са нещата, които единствено така нас ни карат да правим това нещо и това се опитваме да предадеме, надявам се до някаква степен да успяваме. Вие всички сте музиканти и участвате и в други алтернативни проекти, но особено твоите са доста по-различни от тази група в момента на Секомикс. Как успяваш да си в толкова контрастно различни вдъхновения? Чудесно ми се получава, лесно. Доста цветна личност. Ми, благодаря. Подобно. В края на 2012 година се намираме. За какво не ви стигна времето през тази година да свършите и да направите? Аз имам цялото време на света и всичко правя, което имам да правя.